Тексас ще отвори врати първата в света без книжна библиотека. Да, точно така. Библиотека ще стане първата обществена библиотека, където традиционните хартиени томчета ще бъдат изцяло заменени с електронни. По думите на инициатора на проекта Нелсън Лов, първоначално библиотеката ще разполага с 100 устройства за четене на електронни книги. Те ще могат да се ползват както в читалнята, така и да се вземат под наем за вкъщи за определен срок. Освен това, всички желаещи ще могат да посещават библиотека с собствените си устройства и да качват от архивите и книгите, които искат да прочетат. Библиотеката ще бъде напълно безплатна. Единствено, за което вероятно ще се взима някаква такса, е разпечатване на материалите, подчертава авторът на проекта.